Обичайната програма на Българска национална телевизия продължава с 100% будни, разбира се. Трудничко се прави плавен преход в такива ситуации, така че въобще няма да правя плавен преход. Тези от вас, които са били с нас в началото на предаването, знаете, че си говорихме за биреното коремче, а моят следващ гост ще ни обясни при това съвсем научно доказано, защо проблемите на мъжете се дължат на жените. Извън шегата обаче при нас сега е доктор Георги Лазаров, той е уролог и андролог, част от екипа на болница Света София. С него ще говорим за това до какво води повишеният естроген в мъжки организъм и как да се подготвят мъжете за андропаузата. Въобще днес много добре ми се получават темите без Стефан. Здравейте, добре дошли при мен. Здравейте, нашите зрители. Наистина се прави трудно, плавен преход в ситуацията, в която сме всички в момента, но така или иначе темата, в която вие врите и кипите от години, е много близка до всички наши зрители. Съм убедена, че ще предизвика огромен интерес. Надявам се, до сега темата въобще за хормонални нарушения при мъжете някакси остава в страни от всичките други проблеми. Да махнем и пандемията, нали, така нататък, повечето се говори за менопауза. Проблемите с ниските нива на тестостерона, нека така да го кажем, така си е най-истинско. Кога започва да се губят малко по малко след 30-та година ли? По принцип, между 20-та и 30-та година при мъжете, тези, които живеят все пак здравословно, разбира се, и нямат някакви други проблеми, тогава е пика на тестостерона при мъжа. От 30-та година нататъка на всяко десетилетие се губят около 10%. Това е... Тоест на 40 години 10% по-малко, на 50%. На 50% и така нататъка. Това са изчисления, които са направени от едни продължителни проучвания от ендокринното общество, от асоциацията, която се занимава с болестите при мъжете и така нататък. Вие подхванахте така... подведохте разговор с тестостерона. Обаче естрогенът, каква е ролята на естрогенът при мъжете? А може ли ми дадете възможност първо да каже само няколко неща? Какво значи полова ос? Какво се случва, за да се стигне до тестостерона и откъде произхожда естрадиола? Защото естрогените са три вида, а естрадиола е един от тях, който е важен при мъжете. По принцип, половата ос се командва от мозък. Една система, подмозъчната жлеза, която секретира два хормона. Лутеинизиращи и фоликулостимулиращи. Това е валидно и при мъжа, и при жената. Лутеинизиращия хормон стимулира клетките в тестисите, които произвеждат тестостерона. Фоликулостимулиращия хормон стимулира сперматогенезата. Тестостерон се произвежда от холестерол. Значи, ние при всяко положение на организма трябва да даваме някакво количество холестерол. Да. Без холестерол няма тестостерон, няма живот. И другото, което е важно, от тестостерона се произвежда най-голямото количество естрадиол. Тоест, дали пътя на тестостерона ще тръгне към производството на естрадиол или производството или ще премине като в тъканите, като свободен тестостерон, т.е. активен вече, това зависи от куп неща. Едно от нещата, от което зависи, това е повишаването на индекса на телесната маса или напълняването, затлъстяването първа, втора степен и така нататък. Хубаво, че казахте някакви количества холестерол. Т.е. завишените, така или иначе, не са от полза. Сега, завишените количества на холестерола вече се израз на нарушения в метаболизма. Но тук не трябва да пропускаме и да казваме само холестерола. Mm-hmm. Защото холестерола си е холестерол, той има три фракции, от които едната, която е LDL, която е вредната фракция. И не трябва да, винаги трябва да обръщаме внимание и на триглицеридите. Триглицеридите, повишаването е много по-лошо, отколкото повишаването нивото на холестерола. Mm-hmm. Спряхте ми въпрос, обаче аз пак ще си го задам за естрогените. Какво е наистина толкова важно при мъжете, защото това се води женския хормон, така наречен, разбира се, в кавички го слагам. Пак казвам, това е естрадиола. Естрадиол. Не говорим за естроген. Добре. Така. Едното от което е, когато започне да спада нивото на тестостерона. А нивото на тестостерона спада при младите мъже, според дори наши проучвания,
един път от стрес, когато се повиши нивото на стрес и то продължителен стрес и нивото на кортизол е повишено дълготрайно, тогава вече имаме и продължително ниско ниво на тестостерона. Общо взето, тестостерона и естрадиола са като една везна. В момента, в който започва да спада нивото на тестостерона, започва да се покачва нивото на естрадиола. Сега, обмяната в черния дроб на естрадиола се нарушава. Започва точно този метаболитен синдром при мъжете, който е вследствие естрадиола. И от другото, което е започва да наедряват гърдите, от масната тъкан секретира един ензим, който превръща тестостерона в естрадиол и колкото и организма на мъжа да компенсира с производство на тестостерон, този тестостерон веднага отива в естрадиол. Да, и след това се появяват тези видими нарушения. Точно така и още повече се влушават нещата. Направи? В този случай да се противодейства. При жените знаем, че има хормонозаместваща терапия, хормонална терапия. При мъжете нещо такова може ли да се направи? Сега, трябва да разделим нещата на две. Две може би трябва на четири. Първо трябва да се разглеждат мъжете, младите мъже според СЗО са до 45 години, защото при тях използването на тестостерон е абсолютно противопоказно. Защото се влошава сперматогенезата, т.е. тя може и да изчезне. Така че, докато при възрастните мъже, които са над 50 години, над 50 години вече, използването на тестостерон е само при положение. Само при положение държа много добре да бъде ясно на всички. Когато нивото е под долната граница и пациента има оплакване, защото има пациенти, които са с ниско нормално ниво, но те нямат оплаквания и тогава не се налага каквото и да било. Сега ще ви изненадам, но имаме две минути до финал на разговора. Нали знаете каква е ситуацията, така или иначе. Питах ви за това дали може да се направи някаква терапия при мъжете, както и при жените. Ще ви питам и нещо друго. При мъжете има ли такива проявления, както и при жените? Различни настроения, падове, възходи? При възрастните мъже, когато нивата са наистина под нормалните, тогава има подобни... Усеща се, има видима промяна в настроението. Има и топли вълни, има и нощни изпотявания, има и безсъние. Това са така наречените общи симптоми. Но има и локални симптоми, които са характерни и при мъжете в по-късна възраст и при младите мъже, но явно няма да ни стигне времето този път, за да мога да разкажа абсолютно всичко. Но така или иначе има такива признаци, които могат да подскажат, че... Има. Но това са нехарактерни признаци, които да наведат на мисълта лекаря да изследва нивото на тестостерон. Щях да питам, има ли връщане назад и този пясъчен часовник някак да го обърнем на времето назад. Но... Всеки един от нас, когато завършва медицина, сигурно търси златното капче. Да. Все пак, нали, за сега още не сме го намерили. Аз казах, между другото, че сте на дългогодишен опит. Колко години се занимавате в сферата? 30 години. 30 години. Над 30. За тези 30 години, като се върнете назад във времето, какъв е скока, който е направил? Огромен. Особено в последните, да речем, след 2000-та година и в ендокринологията настъпи така. Доста публикации излязоха по отношение на мъжкото здраве. Ние това, което направихме в България, смея да се похваля за младите мъже, защото доказваме, че дори ниско нормалните нива на тестостерона предизвикват нарушения. Добре, тук ще ви благодаря обаче, защото трябва да прекъснем и да се прехвърлим отново към колегите от новини.